yeah, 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 yeah. Okay. Get it, Nicole. Oh yeah. Crisco Beats. Момиче като мен няма работа с теб. Да, мерси за поканата, но деня ми е заед. Не мога като тях да бъда само трофей. Знам, че искаш да си с мене от първото ми здравей. Момиче като мен, пари като Реотан. Дълго няма да те бави, от рятоки си до там. Не изпускай точно днес, ти за мен ли си дошъл? Без да имаш задни мисли, обичай би ли могъл? Ти ли си това, което търсех? Ти ли си това? Къде беше Росенга? Питам те, къде беше Росенга? Момичетата с теб има много като тях, с менталитет, обаче не ги видях. Да не си колекционер, да не би да съм трофей. Знам, че искаш да си с мене от първото ми здравей. Други забрави, миналото остави. Най-добрия избор в живота си направи. Не изпускай точно днес, ти за мен ли си дошъл? Без да имаш задни мисли, обичай би ли могъл? Къде се губи до сега? Къде си бил преди това? Къде се губи до сега? Къде си бил преди това? Момиче като мен. Oh yeah, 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 yeah. Okay. Get it, Nicole.